Иванов и сега ще снимаме един клип с една изоставена къща. Тук преди аз бях шипила един много скучен прозорец, сега ще го покажем. Това е Митака БГ, това е Бран, а това е Dragon Master. И това е Валентин. Демонкрафт TV. Нека. Който още няма канал. Има стар канал. Който е събрал почти 50 абоната, който ще го стрива. Добре, значи абонирайте се за мен и за Бран Вангелов. Ние снимаме готини клипове, но сега си почнахме каналите от начало, защото нещо ни се прецакаха. Както виждате ли едни дъски там? Да, там щупихме прозореце. Не, и този горе там го щупих. Да. И така, сега ще внимаваме, защото не знаем рисковете тук. Така и ще видиме... И ще видиме дали ще можем да влеземе. В къщата. Там горе на втори етаж виждате, че има щупен прозорец. Това, дами и господа, ние го щупихме. И така, може да видите къщата, пълна спая жени, напукана цялата. Да, прилича малко наистина на Old Outlast, както каза моя приятел Бран. Ето това е къщата. Вие не могат да видите. Те не могат да видят. Да, има малко пукнатини. Страшен гроб. Да. Много страшно. И сега ще видим дали ще можем да влезем. Да видим дали ще влезем. Тук е нарисувано нещо, я да го видим. Така, ако искате, може да го проверите в интернет и YouTube. Мисля, че е изоставено от земетресение. Да, е изоставено нещо от земетресение, напукана стара къща. Така. Хора, ще влизаме ли? Митака, какво казваш? Така. И както ви казах по-рано, абонирайте се за Бран Вангелов и за Мартин Иванов и за Антони. И за Dragon Master. Dragon Master, се го забравям. Така. Мисля, че има много силно земетресение. Вижте какво направи земетресението. Да. Вижте тук. Това вече почвам да замервам. Кой е за да влизаме в къщата? Кой първи влиза? А това беше хипер. Хора, не знаеш, че някой може да излезе да ни пребие. 1, 2, 3, 4, 5. Това не е да се скача. Така. Тук О, виждаме едно перфектно дърво, което ще ни свърши работа. Така. О! Пази. Няма да чупа, бе, няма да чупа. Да. Ето го, Вало. Няма. Оле, мини. Както виждате, не успяхме, но това си е сериозно опасна къщичка. Тъй, че ви предпочитам сами дидото. И виждате един таван. Това си доста прилича на Old Outlast, някоя версия. Също с тази игра е много хубава. Ще ви потвърди Бран Вангелов. Кажи, че малко рекламна пауза правим. Да, малко рекламна пауза ще направим и до след малко. Чао. Там от Б клас 142 точка. Чао. Сега ще влеземе. И забравих да ви кажа, съжалявам по-рано. Здравейте. И сега ще вземем дървото. Дай, Бран. А така, да видите ли? Пазите! Бран, какво направи? Тук става бой между Валентин и това, кой ще щупи. Тъй. Няма да чупа, няма. Сега ще видите как се хвърля пръчка вътре. Как ще... Сега Мартин ще чели. Сега Мартин. Бяха печеската. И ще ви помоля. Гледайте на всичките видеята. Да, разберете. Вземи пръчката. Останало. Така, сега Бран ще вземе пръчката, защото, както казва всеки, има нужда след втори шанс. Сега? Пак наспях да му се не види. Но нищо.
По това дърво има леко кръв вътре. Точно това обяснява в момента на хората. А това не е нормално. И беше излезнала право от къща. Да. От къщата излезе... Да, много притеснително. За малко да оцели. Видях диопци, ако не сте. Проблема е, че мен ми спря, но аз пуснах поне 40 епизода сигурно вече. Да. Защото винаги ми спираш. Как да? Да, сега ще покажем още веднъж доказателството. Има кръв и изхвърчава право от онази чупена врата или прозорец, каквото е там. Ще ви го кажат всички, че изхвърча отвътре. Да, верно. И ще изхвърча отвътре брутално, беше много страшно. Сега Кристиан ще пробва да влезе вътре. Не, Антонио ще се пробва. Не, то е заварено. Ще пробваме да разбиеме. Абе да. Абе не ми е така сигурно. Че ме е страшно да е изкочи в вратата. Че ме е страшно да е изкочи в вратата.